Всички знаем, че трябва да се храним здравословно, но това е толкова трудно. Нямаме идея какво да ядем, няма време за готвене, а когато го направим, вкусът трябва да има по-добър начин. Вземете повече хранителни вещества, насладете се на повече вкус, открийте тайната как да усвоите повече енергия, за да се почувствате по-млади. Представяме ви чисто новия Примера Nutri-Life, ексклузивно от Dormeo. Тайната е в ексклузивното въртеливо движение на 6-крилното острие. То смила стъблата, семената и люспите, където се крие по-голямата част от основните хранителни вещества, като приема обикновени пресни храни и ги превръща в супер хранителни елексири на живота. Да живееш по-здравословно никога не е било толкова лесно. Напълнете, завъртете и натиснете. Само за няколко секунди тялото ви ще получи ежедневната доза витамини. Заети татковци, увеличете енергията и производителността си и вземете своя елексир за протеини. Майки, детоксикирайте и ускорете метаболизма си и получете своята разкрасяваща терапия против стареене. Пенсионери, погрижете се за сърцето, холестерола и ставите. Децата просто ще харесат вкуса на дневната си доза хранителни вещества. Всички подсилвайте имунитета си целогодишно. С Nutri-Life е бързо и лесно и защото е удобно, оставате с него. Nutri-Life отнема секунди за използване и секунди за почистване. Сложете го в съдомиялната машина или го изплъкнете бързо. Толкова е лесно. Не пропускайте тази невероятна оферта днес. Nutri-Life може да бъде ваш сега на тази неустоима цена. Получавате мощна основа с висок въртящ момент, 6-крилно острие от неръждаема стомана, супер голям контейнер от 900 мл. Не чакайте повече. Започнете трансформацията на живота си днес.